Цялото нещо започна от едно анимационно филмче. Още като бях малък и се возех при баща ми в старите руски возила. Видях някои мои приятели да парзалят колите си по улиците. Дори не знаехме, че така се казва. Все още му казахме Dirt Track. Дрифтът означава приплъзване, подхлъзване от английски език. Отнася се до това да се накара колата да изгуби сцепление и да се демонстрира пълен контрол над нея, докато тя се парзаля. Най-атрактивно и най-добре оценено от съдийска гледна точка е максималния ъгъл, максимална скорост, съответно допълнителните елементи, пушек от гумите, добро преминаване от завой в завой, синхронизация на смяна на предавки. Това, което на мен най-много ми харесва в този вид спорт е точно това, че пилота и автомобила са почти винаги на ръба на сцеплението и малко отвъд. И точно там е най-голямото майсторство, което всеки един от нас може да покаже. Дрифта започва от ентусиастите и от това, което сме видяли в чужбина и най-вече родината на този спорт, която е Япония. 2003-2004 година, когато имах щастието да си купа автомобил с задно предаване и започнахме с уличните щуроти. Не беше много правилно, но беше начин на живот. Беше доста отдавна, преди 7-8 години. Разрешаваха ни след края на състезанията по Time Attack да попарзаляме малко по пистата. Впоследствие стана доста популярно, тъй като стана ясно, че публиката се впечатлява доста повече, отколкото от другото състезание по Time Attack. Едва 2009 беше организирано първото дрифт състезание. Беше огромно щастие за мене. Дрифт мероприятията в България се провеждат на картинг писти и на летища, които са пригодени за това. Летища, картинг писти, всякакви такива предоставени полигони. Надяваме се, после ще се провеждат на писти. Предварително избрани трасета, които в общи линии пасват като стил и ритъм на този тип спорт. Единствената писта в България, която става за малко по-високоскоростен дрифт е Калояново.
Автомобилът, който е необходим за дрифт, е преди всичко автомобил с задно предаване, с доста голяма мощност, улекотен, подготвен, обезопасен. Дрифта е доста изтискваш максимума от двигатели, от шасита, от трансмисии и съответно платформите, които са се доказали като добри за дрифт, са и съответно доста рентабилни. Най-често използваните марки са Nissan и BMW. Пилотите могат да избират за своя концепция главно между атмосферни и турбинирани двигатели. Спортно окачване е напълно задължително. При транзишените от ляво надясно колата трябва да бъде стабилна. Задължително се модифицира ъгъла на завиване. Няма стандартни автомобили, които имат по-голям ъгъл на завиване от 30 градуса, докато това, което е необходимо за дрифт е не по-малко от 60. سيارة لازم يكون موتورها المحرك تبعها لازم يكون كبير ودوران المحرك هو أهم شيء بالنسبة للدريفت فمشان هيك حاطط محرك 8 سلندر لحتى أقدر أشتغل مثل ما لازم على الدريفت. През годините постоянно се надграждат колите, които караме и стават все по-сериозни. Преди карахме 2,5-3 литра, в момента съм стигнал до 5 литра. Карахме коли, които са около 200-300 нютона до 200 конски сили. Сега вече нивото се е дигнало, стигаме до 5-600 нютон-метра, които са достатъчни за всички български трасета. Разбира се, сигурността е нещо, което организаторите и пилотите слагат на първо място на всяко състезание, като за това е необходимо да се снабди всеки автомобил с състезателна седалка тип корито, например, с 4 или 5 точкови колани. Колата, която карам аз, е Opel Manta от 76-та година. Освен мен, друг не ползва такава кола за дрифт в България. Двигател е 2-литров турбокомпресор. Мощността не е много ясна, но е достатъчна. Всичко по нея е модифицирано. Разхода на гуми и на гориво е брутален. Горе-долу на около 6 км изразходва две чисто нови гуми. И разхода на гориво е между 200 и 250 на 100. Моят автомобил е Subaru Impreza VRX с 2 литра турбодвигател, 6-степенна трансмисия, конвертирана с задно предаване и заден шпер диференциал. BMW E30 или поне на пръв поглед така изглежда. Под капака е 2.8 двигател с турбо, може би около 4-500 коня, не съм го качвал на Дино. Автомобилът е марка BMW с мотор 2500 кубика, турбиниран, с една порядъчна мощност на ниско налягане. Започва от 400 коня минималния режим и може да достигне мощност до 600 коня без никакви трудности. سيارتي BM M30 موديل 86 325 اي ركبت لها محرك 8 سلندر 4600 من الاكس 5 اي اس لحتى اقدر سوق دريفت ويجاوب مع السياره والموتور مثل ما لازم. Моята гледна точка за дрифта е малко по-сложна, защото аз трябва да предам адреналина, който пилотите изпитват в момент на пистата, да мога да предам моята емоция от дрифта на хората, които трябва да уважат дрифтера с аплодисменти, викове, за да може да се получи едно истинско шоу, защото дрифта преди всичко е шоу. Вижте как чертая, уважаеми дами и господа, дрифт трасето тук в Панаира! Drifting is a hobby which is something that will be in your blood. You cannot stay away from it. Ali Motors
He is the one do the mechanic design, and I do the interior with the exterior design for drifting cars. Дрифта дава свобода, дрифта дава възможности да управляваш автомобила по начини, които могат да бъдат сравнени буквално с летене. Не си ограничен от някакви строги рамки, всичко зависи единствено от теб, от твоя автомобил и от това, което искаш да постигнеш. За да го опиша най-добре, бих използвал един цитат на моя идол Мишел Мотон. Дрифтът и парзалянето са като танца, да се прехвърляш ляво, надясно, отляво, надясно и ти да си едно цяло с машината. Голяма надежда тъй в себе си и разбира се, много ще се радвам, ако повече хора погледнат на дрифта с друго око, започнат да инвестират в него, да спонсорират сърцати момчета, които действително имат способности и възможности да се представят отлично на трасетата. Дано това да се случи, за да може да вървим само нагоре. Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Breaking in, shaving off, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I'm radioactive, radioactive. I'm radioactive, radioactive. Той е готов? Въпросът трябваше да зададеш. Какво представлява този спорт? Дай пак. Спри го. Дай отново. Нали лявки? Въпросът задаването ние няма го слагаме. Добре. Това е само за нещо напомня. Дай пак въпроса. Какво представлява този спорт? Започнах да карам дрифт. Той става все по-популярен и набира все популярен на световната сцена. И аз като начало. Айде от началото си го просто кажа. Добре. И да усета аз тая тръпка. точка. وعجبوني كثير هول السيارات فمشان هيك قلبت على الدريفت مشان سوق دريفت. توشكا. ليه حبيبي ولفاء يجيب سيارة ونحن بنكمل له الباقي. شكرا ثانك يو. Всичко разбрах, какво ще ви кажа.